А 4 не бързо. Проверка на участниците във втора серия. Първи коридор Дария Громова от Сливен. Във втори коридор Ивана Дякова от Шумков. В трети коридор Никол Саева, Геров. В четвърти Бела Илиева, Стояна. В пети Изабела Балавецова от Славейков. В шести Симеона Кръстева, Захари Стоянов. В седми Дария Петрова, Кирил Методи, Иван Масник, Габриела Русева, Носет Богдан.